Влезеш в канала на Final Cut Pro BG Editor. В това видео ще ви покажа как може да си промените гласа в Final Cut Pro. Така, отваряте си проект, в който искате да промените гласа и просто примерно си изберете даденото видео. Ето, примерно ще изберете това. Само да си го големя, ще е по-удобно. Така, кликате с на ефекти, както казах, и ето тук в търсачката пишете Voice. След това избирате Helium Voice 2. Довлачвате го до даденото видео и чуйте как звучи. Ако се изчаквате това на страна, тъй като вече го имам, ще го спра. Значи изтегли отваряте си файла. И това е. Беше много лесно. Чао и до следващото видео.